Ей, Иво, да спи ли кучето в леглото ни? Зависи, ако кучето е обучено и е над една година и няма поведенчески проблеми, може, но винаги е добре да си има и свое място, което то често ще избира само. Обикновен повод или флекси? Зависи, за ежедневни разходки винаги предпочитам обикновения повод, защото имам по-голям контрол. На определени места може да се ползва и флекси, но с него контрол е по-малък. Игра с хвърляне на топка или дърпане с въже? Зависи. И двете са окей вариант, стига да може кучето след това да се успокоява и да не са прекалено натоварващи за него. Аз лично предпочитам дърпането с въже, защото така фокуса на кучето е повече върху мен самия. Една дълга разходка или няколко по-кратки? През лятото поне две по-кратки, когато е по-хладно рано сутрин или късно вечер, но с достатъчно време за душене и опознаване на средата. Да бъдат ли играчките винаги достъпни? Не, ако ги изваждате за малко и после прибирате, така кучето ще задържи интереса си към тях за по-дълго време. А вие съгласни ли сте с моите отговори? Напишете в коментарите.